драги зрители, които ще са над 3, не много. Сега ще дишаме хели, ето процедурата по разтварянето. Я дръжте на улицата ми е тъпа. Я нека да държи, аз снимам, аз съм оператор. Айде бе! Спокойно. Хи-хи. Добре, така. Това да фък изглежда тъпо, това ме между краката. Здравейте! Получи ли се или се правиш? Получи се. Кой се Да, аз. Айлета? Не секна си ме една от друга предполагам. Чакайте и сега. Просто другата ще няма вкус. Здравейте! Без да се правим. Здравейте! Давай го един повече. Здравейте! Чакай, как се снима. Давай. Здравейте! Снимайте я. Поста, шефе! Здравейте! Големи сме дебили. Потато. Банана! Банана! Още държи! Колко пък? Добре, вече минава. Един нормален ден. I'm Coach Potato. Водичвам от миньон. Опа. Лично между краката на миньон. Да, ти се пилчетата сме, бе. Знаете ли този, който вчера е баща 13 години? Ой, не мога. Трани Марто. Не мога повече. Не цялото, не цялото! Не, моля те, трябва да стане I'm sexy. And I know it. Не цялото! Шит, свърши се! Не може да бъде! Има още малко според мен. И последното с теб. Според мен на Сашка най-много се получи. То свърши. Това беше. Чао. Това беше. Чао!